Ето, кажете нещо за камерата. Добре, да, ако не София, може майка да каже. Кажи, пиленце. Добро утро. Добро утро. Гледай, гледай тая кукла. Стига с този палец. Къде се усети? Къде се усети? Кажи, мама, тати, като не ми слагате нищо друго в устата, аз започвам да се навирам в каквото сваря. Да, и колко съм порасъл, днес съм 4 килограма. 4 килограма съм днес. Айде да се обличаме. Дами и господа, да ви представя розовата пантера. Винаги гледа да чете. Браво, от сега е научено детенството. Винаги гледа какво пише на етикетите там. Да, виждате?